Управляващите представиха плана за вакциниране срещу COVID-19. Кой и кога ще може да се вакцинира? Кристина Дунчева, обвинена за убийството на двете си деца, проговори за първи път пред адвоката си. Какво е разказала за фаталния ден? Отговаряше съвсем нормално, адекватно на въпросите, с прекрасна памет и спомени за миналото до момента на деня на жестокото убийство на децата. Броени дни преди решаващия съвет на европейските външни министри, историческата комисия между София и Скопие отново влезе в задъна на улица. Здравейте! Вие сте с новините в 18. Управляващите приеха и представиха националния план за имунизация срещу COVID-19. Ясно е кой и кога ще бъде вакциниран безплатно и доброволно. Първи ще са медиците от предна линия. В плана са записани 7 разработки на фармацевтични производители, от които 2 очакват решение на Европейската агенция по лекарствата до края на годината. А днес депутатите гласуваха временно антиковид ваксините да бъдат освободени от ДДС. Какво още пише в плана за имунизация? Сега ще разкаже Милена Кирова. Милена, към теб. Добър вечер. Ваксини ще бъдат доставени в България тогава, когато има съответните разрешителни за целта, като те ще бъдат напълно безплатни за българските граждани. Това подчерта днес многократно здравния министър и посочи още, че решението за това дали да се ваксинират и с коя точно ваксина ще вземе всеки един човек по-отделно. Тогава, когато пристигнат и първите ваксини в страната, те ще бъдат разпределени на няколко фази, като в първата фаза влизат медиците, хората, които са на първа линия. Очаква се на вакцинация да подлежат повече от 240 000 души. Във втората фаза влизат работещите, както и тези, които са настанени в различни социални институции, както и педагозите, а също и работещите във фермите за норки. Тук се очаква хората, които ще бъдат обхванати, да са повече от 112 000. Третата фаза от своя страна обхваща хората, работещи в различни сфери, гарантиращи обществения живот, като например ВИК-дружествата. Четвъртата фаза е за хората над 65 години, както и тези с хронични заболявания, като тук се очаква да бъдат обхванати повече от 1 милион и 800 хиляди души. И последната, пета фаза, обхваща хората от уязвими групи, за да не се насажда паника, за да няма напрежение при разпределението на тези ваксини из цялата страна. Държавата е разделена на 6 района, като за всеки един от тези райони отговаря съответна районна здравна инспекция, която трябва да осъществява целия контрол по разпределението. Днес министър-председателя Бойко Борисов беше категоричен, че цялата логистика по това да пристигнат първите ваксини в България, да бъдат съхранени, разпространени, а след това и да бъдат използвани, е направена. Вижте още в репортажа. За първите две ваксини оценки се очакват в края на тази и началото на следващата година. Ваксината ще стига при част от хората, а други, като лекарите, например, ще се имунизират в болниците. Целият ресурс на държавата ще осигури и ще гарантира достъпа на всеки един български гражданин до ваксина. Ваксини срещу COVID-19 у нас ще влязат след одобрение от Европейската агенция по лекарствата. Ще бъде извършена действително детайлна, изключително подробна оценка, която ще даде гаранция, че ваксините, които ще бъдат използвани във всички държави членки, отговарят на всички изисквания. България не сключва договори с нито една от фирмите. Договорите се сключват от Европейската комисия. Премиерът е категоричен. Страната е напълно готова логистично да посрещне първата доставка на ваксините. Дори и днеска или след 1-2 дена ние ще имаме достатъчно фризери с съответните възможности да ги разпръснем в цялата страна и да започне вакцинация. Хората ще могат да избират коя ваксина да им бъде поставена. Ваксината ще бъде безплатна за всички български граждани, тя ще бъде доброволна и съответно доброволността предполага възможност човек да си избере. За да няма неясноти, премиерът разпореди специалистите да разясняват бързо и компетентно на обществото за ваксините, да се направи стриктна организация.
щаба да знае колко желаещи, Пирогов, примерно 100, 200, 300 човека, за да има готовност. Кой ще ги вакцинира? Как ще ги вакцинира? Особено за по-недоверчивите хора, ние много ясно трябва да обясните, да видите коя вакцина, за кого се препоръчва. Много внимателно и информация. Това, което знаеме, ние трябва да го знае и обществото, и то в същия ден, час, в същия миг. Който се имунизира, той ще бъде предпазен, казва доцент Кунчев. Ако искаме обществото да бъде предпазено, трябва да достигнем 70-75 минимум процента, което е много трудна задача. И логистично, и като желание на хората да се имунизират. Но ние няма да отстъпим от решението тя да бъде доброволна и да бъде безплатна. Заболеваемостта у нас намалява, но смъртността остава висока. Положителните промени са в толкова начална фаза и толкова крехки, че не смеем да се зарадваме, казано директно. Нека минат още две седмици, каза Борисов, и даде пример с европейските държави, като за пореден път подчерта, че мерките там са много по-тежки от тези у нас. Почнаха да не говоря така оптимистично за Коледа и Нова година. Ако някой даде учебник или учебно помагало за държава, която с една заповед, без да се променя, се е справила или се справя с пандемията, нали ще ми е интересно да я видя. Аз не знам по-либерални мерки дали има в пандемията от българските. Броят на приетите в болница не намалява, а страната ни все още е първа по смъртност в Европейския съюз. На този фон 51% от леглата вече са запълнени в цялата страна. Заети са и 40% от леглата в интензивните отделения. Най-сериозна е ситуацията в Шумен, където вече са заети 98% от леглата. Милена Кирова, за националния план за вакцинация сега ще добавим още штрихи по темата. Очаква се Европейската агенция за лекарствата да се произнесе до 29 декември за първата вакцина, която може да влезе в употреба в държавите членки. Тази на Pfizer и BioNTech. До 12 януари се очаква и одобрението на вакцината на Moderna. Междувременно летището в Брюксел се готви да посрещне цунами от ваксини, които после да се разпределят сред държавите членки. Вижте още в репортажа на кореспондента ни Десислава Апостолова. Персоналът на летище Завентем в Брюксел и логистичните компании усилено се готвят за, както я наричат, мисията на века, посрещането, съхраняването и дистрибуцията на милиони ваксини срещу COVID-19. Летището в белгийската столица ще бъде своеобразен център за разпределение за целия Европейски съюз. Със сигурност ще бъдем готови да се справим с ваксините. Подготвяме се за това месеци наред, дори години. Летището в Брюксел вече се е специализирало в логистиката на лекарства. Преди пандемията от коронавирус 20% от всички ваксини в световен мащаб минаваха през нашето летище. Едно от най-големите предизвикателства е осигуряването на хладилен транспорт и помещения. За някои ваксини температурата на съхранение трябва да бъде до минус 80 градуса. За това ще се използват помещения и кутии с сух лед. На летището в Брюксел ние разполагаме с 30 000 квадратни метра хладилни помещения, пригодени да съхраняват фармацевтични продукти. Това е най-голямата хладилна площ в цяла Европа. Заедно с това ние разработихме и специални превозни средства, които да пренасят ваксините от самолетите до хладилните помещения. От Завентем за Лондон вече започна и транспортирането на първите ваксини на Pfizer и BioNTech. Великобритания преди останалите европейски държави одобри употребата им. Ваксините на Pfizer ще се произвеждат на две места в света. Едното от тях е в белгийския град Пюрс. Компанията имаше намерение да произведе до 100 милиона дози до края на годината, но проблеми с доставките на суровини ще намалят производството на половина. Въпреки това, от Pfizer уверяват, че до края на следващата година ще могат да произведат планираните над милиард дози. В очакване на ваксините има плаха, но все пак обнадеждаваща новина. Кърджали вече не е в червената зона по разпространение на заразата. Седмица след засилените мерки, обаче статистиката за страната изглежда непроменена. 3280 заразени за денонощието при направени 9082 PCR теста. Това означава, че 36% от изследваните са положителни.
На този фон от Българския лекарски съюз искат спешна среща с премиера. Те са недоволни от работата на ръководството на здравната каса. В отворено писмо от организацията обясняват, че в условията на епидемия всички мерки, приети от правителството и Националния оперативен щаб, влизат в сила с закъснение заради, цитирам, целенасочени опити за забавяне, бюрократичен подход и административни спънки от страна на ръководството на НЗОК. На среща по повод работата на лечебните заведения до година от касата отговорили, че пари няма и това не зависи от нас. От Лекарския съюз определят това поведение като неприемливо и го квалифицират като подигравка към медиците. Заплашват да не подпишат анекса към рамковия договор за следващата година. Близо половината от жителите на Бяла, които за месец бяха безплатно изследвани с антигенни тестове, са положителни за COVID-19. Малка част от тях обаче са склонни да си направят и PCR тести и да се лекуват. Инициативата за безплатното тестване не е на болницата и на общината, а целта е да се проследи как вирусът се разпространява, за да се вземат адекватни мерки за лечение. Само за последните две седмици от безплатните антигенни изследвания са се възползвали над 680 жители на Бяла, които са социално слаби и пенсионери. Оказало се, че 46% са били положителни, но повечето са отказали да си направят PCR тест. Не само, че не отиват, се самолекуват и второто самообикалят из целия град. Хора, които знаят, че са болни и казват, няма да се изследвам, защото аз знам какво ми... Аз всяка година имам бронхит по този време. Затова от болницата ще предприемат мерки срещу безотговорността на някои граждани, като задължително ще вземат проби за PCR тест непосредствено след отчитане на положителен резултат на антигенния тест и клинични данни за заболяване. Изследването е имало и друга цел. Пациенти дошли да се лекуват за други заболявания, но с положителни резултати за COVID, да не се допускат до отделенията, а да се изолират в друг сектор. И там вече да се изчакат PCR-а, и вече да се предприемат необходимите действия, дали се налага интензивно лечение, отиват в Русия или когато не се налага интензивно лечение, остават при нас. Болницата в Бяла разполага само с 31 легла за заразени с коронавирус, а русенските лечебни заведения са препълнени. Районният съд в Сандански отложи за 17 декември делото за домашно насилие срещу Георги Трайков, бащата на убитите деца Васил и Ивон. За убийството обвинена е и задържана майка им Кристина Дунчева. Именно тя е завела делото срещу Георги Трайков. Днес Кристина не присъства на заседанието на съда, а беше представлявана от адвоката й Маню Алексиев. В съда не дойде и бащата на убитите деца Георги Трайков. По молба на адвоката му, делото за домашно насилие беше отложено заради нередовно призоваване на Трайков. След заседанието адвокатът на Кристина Дунчева Маню Алексиев каза, че преди дни е разговарял отново с нея, като тя е проговорила за деня на убийството. Тя има представа вече какво се е случило, в смисъл, че децата ги няма. Разказваше, отговаряше съвсем нормално, адекватно на въпросите, с прекрасна памет и спомени за миналото до момента на деня на жестокото убийство на децата, като заявява, че до 10 часа, когато имала поредния скандал с Георги Трайков, спомни се този факт. Оттам нататък обаче и се губи всичко. Спомена ѝ е, че вратата се разбива, наплуват хора, чува викове, писъци и така нататък. Парламентът прекрати предсрочно работата си заради липса на кворум. Малко преди началото на парламентарния контрол, Красимир Ципов от ГЕРБ предложи да бъде удължено времето за законодателната програма, докато се изчерпат предвидените точки и едва след това да се премине към парламентарния контрол. Това ядоса депутатите от БСП и те поискаха поименна проверка, която показа, че няма кворум. Почти всички депутати от БСП и ДПС напуснаха залата по време на проверката. За пореден път опозицията от БСП не иска да се възползва от възможността да упражни правото си на парламентарен контрол. Петъка е ден на опозицията и те умишлено саботират работата на Народното събрание. Погледнете и се засрамете за какво става дума. Вижте, колегите, които са в клинично състояние, участват в заседанието, за да осигурят на вашата група кворум, за да има парламентарен контрол. Срамно е! Да, БСП съвсем умишлено провали заседанието на Народното събрание.
но не поради внушенията, които председателя на Народното събрание отправяше, че опозицията не иска парламентарен контрол, а за да не се гледа точка 5, която беше приета извънредно днес, за кодекса на труда, в който за пореден път управляващите се опитаха да отнемат трудовите права на българските граждани, на българските работници и да увеличат извънредния труд от 150 на 300 часа. Отровното трио оглави протестно автошествие срещу властта. Малко след 15 часа протестиращите се събраха на паркинга пред БНБ, откъдето потеглиха посока булевард Цариградско шосе и двореца Врана. Колоната от автомобили затрудни движението по булеварда, тъй като шофьорите поддържаха скорост от 20 км в час. От отровното трио заявиха, че исканията остават непроменени, оставка на правителството и главния прокурор, както и въвеждане на машинно гласуване. Протестиращите разкритикуваха и мерките на властта, свързани с пандемията. Справянето на държавата с корона кризата е безобразно и мисля, че данните го показват. Смъртността го показва. Каква готовност България, която има легла, но няма лекари? Хаоса в здравеопазването ни е трупан до сега. Кризата просто го изкара с шут нагоре. Това се случи и за съжаление плащаме с живота си заради досегашното си търпение. Без резултат приключи 11-та среща на съвместната експертна комисия по историческите въпроси между България и Република Северна Македония. Това обяви съпредседателят и от българска страна професор Ангел Димитров. Историците от София и Скопие още не могат да постигнат съгласие по употребата на термина македонски, за да подпишат протоколите от предходни срещи. Появява се несъгласие между историците от двете страни относно общ текст, който трябва да бъде предложен на двете правителства за честване относно цар Самуил, по когото компромис вече беше постигнат. Няма направена дори една миниатюрна стъпчица напред в нашата работа. Завършваме една година, 11-та среща, а се оказва, че се движим толкова бавно, с такова костенурско темпо, в следващата година, ако работим пълноценно, наистина да направим това, което се очаква от нас, заради подписания договор за приятелство и добросъседство. Се започна учебниците, с четвъртата забележка на колегите от България на учебниците от седмо отделение от македонските учебници. Главна точка беше представуването на Самуиловата държава в учебниците по история. И за жал и тук не постигнахме съгласност. Взрив в центъра на Белград. Един човек е загинал, а други двама са ранени. Инцидентът е станал пред сградата на Радио и телевизия Сърбия по време на ремонт на климатична система на зданието. Все още не е ясна причината за експлозията. Починалият и ранените са служители на ремонтната фирма. От взрива са унищожени няколко автомобила на медията. Леко пострадал е и служител на Радио и телевизия Сърбия. Бившият посланник на Съединените щати в България Нанси Макълдауни ще е съветник по националната сигурност на избраната за вице-президент Камала Харис. Макълдауни оглавяваше посолството у нас през 2008 и 2009 година. Харис участва заедно с избрания за президент Джо Байден в съвместно интервю за CNN, в което демократът пожела всички американци да носят маски. 100 дни с маски. Това ще поиска Джо Байден в самото начало на управлението си. В телевизионно интервю новоизбраният американски президент обясни, че ще има значително намаляване на случаите на COVID-19, ако всеки американец носи лично предпазно средство. Байден ще разпореди маски да се носят и в сградите на федералното правителство. Демократът предупреди, че пътуванията за празниците носят риск. Той участва в виртуална кръгла маса, посветена на икономическите последствия от COVID-19. Не искам да плаша никого, но разберете фактите. Може да загубим още 250 000 живота от сега до януари. Чувате ли ме? Защото хората не внимават. Броят на смъртните случаи в Съединените щати надхвърли 276 000, а общо заразените са повече от 14 милиона души. Джо Байден е поканил най-добрият специалист по инфекциозни болести в правителството Антони Фаучи да остане на поста си и да се присъедини към екипа за борба с COVID-19 на новата администрация. Междувременно кметът на Нью-Йорк Бил де Блазио и съпругата му дариха кръв, за да насърчат и други свои съграждани да последват примера им. Кръвните банки изпитват хроничен недостиг. Освен това, много хора се притесняват да даряват кръв, защото не са сигурни дали е безопасно.
Тереза, ние в края на мисията ще се заредим с малко коледно настроение. Запалиха коледните светлини на 17 метрова ха в центъра на Благоевград. Репортерът ни Надежда Цинцерска събра впечатления. Здравей! Имаше ли традиционната тържествена програма? Добър вечер! Точно в 18 часа грейнаха светлините на елхата и цялата празнична украса на града. За поредна година дървото е изкуствено. Точно до елхата е поставена и пощенска кутия, в която децата могат да изпращат своите писма с желание за подаръци до дядо Коледа, а специална комисия ще подбере най-оригиналните и кмета ще изпълни техните желания. Заради мерките, свързани с коронавируса, обаче нямаше обичайната празнична програма, но въпреки това хората се събраха, за да посрещнат светлините. Кмета на града поздрави жителите за предстоящите празници, като от общината казаха още, че за поредна година организират благотворителна кампания, като тази година е за малката Микаела, която е на 13 години и страда от детска церебрална парализа. Това е от нас, колеги. Благоевград с празнично настроение в трудните дни. И още една новина преди да се разделим. Дирекция новини и актуални предавания раздаде годишните си награди и в трудната 2020 година БНТ защити и показа висок професионализъм. За най-добър репортер на 2020 година беше избран Александър Марков, а за международен редактор Цветелина Йорданова. Най-добър водещ за 2020 е Даниел Михайлов, а най-добър продуцент Гергана Василева. На церемонията бяха раздадени и няколко специални награди. Имената на победителите в останалите категории ще ви разкрием в емисията в 20 часа, както и на сайта ни news.bnt.bg. Така се разделяме. Довиждане!